Вече е пак ден. Буквално намерих ето това в миналия епизод. Виж какво намерих. Дай мене да ме намерих и смъртоносна запалка. Гледайте, да. Ето, гледайте какво намерих. Покажи малко камерата към мене, бе. No, what the fuck, bitch? Ще има ли трета част? Да видим. Ще видим. Ако не избягаме от гората, ще има трета част. Не вълка, бе, Елена, бе. Гледайте, бе. Орех ми. Тук има много орех, бе. Мамо ми сгърти гръст. Тук ще играем, човек. Намерихме много запалки. Тук е гората на... Момчета, това не е гората на смъртта ми, това е гората на съкровищата. Човек. Това е гората на съкровищата. Или на смъртта, защото след една минута идва... Елена. Горе, това е на смърт. Айде, ходим на обратната страна, защото свърши. И насам има неща. Момчета, не гледайте, бе. Елате тук в дяволската пътека. Да, това изобщо не ми трябва. Хай, Лото! Това да не е екип на Роналдо. Това е спонтован на Роналдо. Хора, Лото. Ма къде ги да рече ти запалки, бе? Ето ги запалки. Това е екип на Роналдо, който се върна. Момчета, гледайте, бе! Това е от покрив. Това е от покрив. И тук има още една химикалка. Ядете химикалка, не пише. Това говори Бат, хора, айде да бягам от гората. Намери ми изкута. Ето на там е изкута.